Здравейте, весела Коледа ви желая на всичките, да ви се падне здравето от пая, дядо Коледа да ви посети като пчеличка май, с най-яките подаръци и той да ви умае. Всичко е готово, украсена е елхата, даже в коледната пита е сложена парата. Както знаем се дъжд, често вижда се дъгата, така че смело гледайте напред, има път мъглата. Каквото и да се случи, каквото и да става, усмивката ви от лицето въобще е да не пада и да ви виждам снимките такава в инстаграма. 100% щастие, 0% драма. През 2022 ви желая всичко най-добро и винаги помнете от мене ви едно. За ценните неща в живота си струва да се борим. Предполагам сте съгласни, няма нужда с вас да спорим. Независимо дали сте от Варна, София, Русе или Бургас, или от някое друго място, та дори от Марс. Здраве, щастие, късмет за всеки един от нас. Както пият коледарите, всички с пълен глас. Много позитивни емоции и късмет. И само поводи за веселие банкет. И нещо да ти кажа, аз под секрет, винаги бъди ти позитивен човек.